Така, и днес искам да ви представя част от бялата козметика за лична грижа на марката Коди. Това са кремчета за оклочен контур с екстракт от охлюв, които са за превенция против стареене, за регенериране на кожата, за успокояване на кожата след някакви по-драстични козметични процедури в оклочната зона също. Този крем за оклочен контур също така подпомага естествената регенерация на нашата кожа и самопроизводството на кожата на колаген, което е много важно, особено когато вече имаме първи признаци на стареене, на по-фини или вече по-изразени бръчки в тази област, или провисване на самия контур, както подпухване и така нататък. Това е продукт, който е подходящ дори за най-чувствителните очи. В случая също така изсветлява леко и петната в оклочната зона. Моята ученичка е избрала за своите клиенти този оклочен крем в момента. Също така това е UV защитен крем, който зима е, но въпреки това UV лъчите, дори в дните, когато е мрачно, в изтънелия озонов слой проникват и хората, които са склонни да правят петна, трябва да използват слънцезащитен крем и през зимата, като той винаги се нанася след нанасяне на дневния крем, който вече е попил в кожата. Много погрешно е слънцезащитния крем да се нанася директно на кожата, тъй като може да подразни самата кожа и по този начин той не е ефективен. Така че задължително трябва да се нанесе над подходящия дневен крем. И трябва да си спазвате инструкциите на специалиста. Това, което държа в ръцете си, е серум, който също е с екстракт от охлюв от тази серия, който е подходящ да обогатите своя дневен крем за лице, като може да го нанесете самия серум първо след измиване на лицето си, като от него се нанася, виждате, той е с пипетка, нанася се съвсем малко, тъй като серума е концентриран, той е концентрат и нанасяте на малки точици, разнасяте на цялото лице, изчаквате да попие 2-3 минути, след което нанасяте дневния си крем. Може да си сложите малко от дневния си крем на ръката, да капнете от серума и по този начин да нанесете двата продукта едновременно на своята кожа и по този начин може да го ползвате. Не е желателно да го добавяте в кутийката, където е вашия дневен крем и да го разбърквате заедно, защото така част от качествата на самия серум ще се загубят. Какъв точно серум да добавите към дневната си грижа и въобще дали имате нужда от такъв серум, трябва да се допитате, да се консултирате с мен, ако имате нужда, защото те са различни и в различни моменти нашата кожа има нужда от различни неща, понякога няма нужда от такива неща и ако вие ги сложите в момент, в който вашата кожа няма нужда, тя просто няма да ги поеме, само ще сте разхитили продукти, ще сте дали някакви пари на празно. Затова е важно да си правите консултация, за да може да спестявате както финанси, така и да си спестите някакво раздразнение на кожата, не на празно. Това постоянно го повтарям, когато правя някакви видеа, защото пък едно раздразнение на кожата може да ни принуди да стигнем до кожен лекар и нещата да станат много скъпи, да ни отнемат много време да си възстановим кожата месеци наред и то трябва да сме постоянни, упорити. В повече случаи хората знаем, не сме упорити в това отношение и така и си живеем и си казваме, то не можем да се оправим, то няма как да стане да оздравее и не искаме да се вслушаме в съвети. Затова просто превантивно по-добре ме попитайте, консултирайте се, отколкото да ви се случват някакви негативи. И така че това е един много хубав продукт, който, както ви казах, е подходящ по този начин, когато вече имаме признаци на стареене, когато имаме петна по кожата,
когато кожата ни има нужда от възстановяване след някаква козметична процедура, която е по-агресивна и кожата ни е раздразнена, за да я успокои и да подпомогне нейното регенериране, т.е. възстановяване след дадената манипулация. Но ако имате нужда от консултация, може да свържете с мен. Знаете, на моя телефонен номер 0878 62 2107. По-добре да ми звъните, за да мога да ви отговоря в момента, а не да си пишем някакви много дълги съобщения от типа на романи, защото много често се случва така някой да пише. Аз отговарям и накрая никаква полза нито за вас, нито за мене. И така. Така че на хора, които пишат, общо взето, само пишат, ги приемам за малко несериозни, тъй да го кажа. Така че ако нещо искате да ме попитате, на среща съм, звънете. Ако не мога да ви отговоря, ще ви напиша в момента, нямам възможност, ще ви отговоря еди кога си, нали, тъй като работя с ученици, с клиенти и трябва и на тях да им обърна в момента внимание. Ще ви отговоря в момента, който имам време, за да мога да ви го отделя това време и да се разберем правилно вие от какво имате нужда, какво е подходящо за вас и така нататък, за да е пълноценно това нещо. Друго нещо, което моята ученичка поръча за себе си за своите клиенти е един 8. Това е Рич крем, Дерма Рич крем, който е в 8 мл. Това е продукт, който може човек да тества, да види дали дадения крем е подходя, как ще си го усети всъщност на своята кожа, нали, продукта. Но пак искам да ви кажа, че когато човек ползва някакъв продукт, е много важно при първото нанасяне усещането дали му е приятно, дали му е неприятно, дали му пари, дали му щипи, дали му дърпа. Ако има някакво неприятно усещане, този продукт не е за вас, защото просто явно има някоя съставка, която на вас ви дразни. Нали? Това, че някоя съставка дразни, не означава, че примерно продуктите не са хипоалергенни, примерно човек може да е ползвал неподходящи неща и те да са му отключили някакво дразнене от някаква съставка. Нали, говоря общо, тук не говоря за продуктите на марката, говоря като общо, ако примерно експериментирате с козметичните продукти и това, което сте видяли нещо от TikTok или от интернет и си взимате всякакви неща, които са препоръчани, в един момент може да отключите някаква реакция, която просто е отключена заради това, че ползвате всякакви такива различни неща или примерно не ги ползвате правилно, или сте си прекалили сте с почистването и сте си нарушили хидролипидния слой на кожата, нали, сте го пресушили или, както казах, сте го нарушили. Така че е много важно точно поради тези причини да се правят консултации. Така че тези малки продукти са точно за това да усетите дали даден продукт си го чувствате добре. Вече за да може да видите ефект, нали, тъй като тук в 8 мл това са за 3 ползвания някъде на лицето, за да може да прецените дали един продукт на вас ще ви подейства и да видите резултат някакъв видим от дадения крем, му трябва поне 1 месец. Защо? Защото и друг път съм казвала, нашата кожа се обновява на 28 дни. И няма как да видим резултат, ако сме нанесли нещо 2 пъти. Можем да усетим как се чувстваме от този продукт. Нали, някои хора бъркат точно това усещане с това дали продукта им действа добре. Визуално. Нали, това е много важно. Да разделим двете неща, да ги разграничим, така да се каже. Така че това са козметичните продукти за грижа за клиента, които избра и поръча една от моите ученички, която изкара своя курс козметика. И сега в момента
я консултирам и помагам в нейния старт и това какво е подходящо за нейните клиенти. Така че моите ученици получават и помощ в началото при своя старт, когато все още имат някакви колебания, да могат да се справят и така си доизбистрят и нещата, които сме учили на курс, тъй като обикновено хората казват, те курсовете не са достатъчни, 1 месец, нали, или 2 месеца не са достатъчни човек да се научи. Но на курса човек се учи на една основа и в началото всеки е объркан, притеснен, когато започва нова професия. Каквато и професия човек да започва в живота, той се чувства в началото объркан, така или иначе, и му е притеснено. Но като отидеш да работиш в магазин, да речем, нали, за дрехи, да речем, ти отиваш и не знаеш какво има въобще като складова наличност, не знаеш кое какво е и съответно хората ти показват и ти след 1-2 седмици влизаш в час. Ходиш в хранителен магазин е по същия начин. Нали. Повечето хора през живота си сменят страшно много професии и се справят с абсолютно всичко. Така че ако човек мечтата му е да изкара някакъв такъв курс и да предприеме нещо за да направи собствен бизнес, не трябва да мисли, че е невъзможно. Нали, много хора се заблуждават и тези притеснения ги спират, но не трябва така да се разсъждава. Това е за продуктите и малко се разводних в темата, но мисля, че ви казах полезни неща, така че ще ми простите за това. Приятен ден!